Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шорок Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн състезание. Нямам идея колко хора сме. Леле, Вале, бай сме само двама. Бях АФК и просто видях, че е започнало. Аз и монстъра така предполагам като гледам колата. Да. Добре, супер късмет извадих. Просто... брутално яко. Какъв е тоя олрайд, бе? Той е много опасно. Но ще го направя. Добре, монстъра. Не си дава първата позиция. Интересна работа. Олрайд, бе! Той край няма. Добре. Ох, тук е стълб! Състезанието е към 2 мили. Oh my god. Добре, много ми е чудно как му толкова бърза колата. Някой ако можеш да ми обясни, просто ще бъде много хубаво. Какво ме на моето зенторно, че той кара толкова бързо? What? Не мога да разбера. Той направо ме издуха. Ох, това не го видях! Добре, добре, ще набаксаме, ама друг път ще набаксаме. Мисля, че нямам никакъв шанс за първото място. Ох, чакайте, че е проблем, защото сме само главата и ще бъда DNF. Първата обиколка завършена! Добре, той че взимаше от тия пустове, взимаше, ама... чак толкова да съм пустен път те. Сега ще го хващам. Този не го хванах. Добре, той тук се завъртял. Bye bye, my friend. Така, сега е моят да бъда наопред. Помни сме много хората. Ай брат, той ме бутна, бе! Охо! Него го върна на майната си, защото се бутна в пер и падна. Така се прави. Не се рискува, кара си внимателно и печелиш. Но като гледам то без кадето, него ми става лошо. Ужас. Добре, за сега варим е доста добре. Ай, фак! Пепел ми на устата! Тук стана много, много зле положението. Обучето е не много назад, това е също проблем. Но би трябвало първата позиция да ми е безпроблемна. Той си изливи, добре. О, фак, той се изливи, обаче аз обърнах. И двамата накрая си изложихме малко. Но все пак това ще бъде first play за мен! Добре, време е малко да покажем скил, доколкото мога, защото всеки знае, че съм ретард. И... някой с готината свирка. Това беше опасничко. Първо място! Бичес! Не виждам! О, да!
Завъртях се! Фак. Това също не го видях. Ужас. Защо мога да го правя само на first person? Това е гадно. Какво? В какво се ударих? What? Когато не знаеш какво се удари. О, първо място! What? О, да! О, фак. Когато си пълен ретард, ти си на първо място, брат. Е, това е. First place! I'm coming! Време е да завършиме на първо място! Ох, това не ми харесва как карам така наобратно. Леле, мале! Къде отиваме? Края на света! Във вратата! Уоу! Go! И first place! Стоп! Време е да хакваме!